Здравейте, скъпи приятели! Ще ви сюрпризирам с една чудна бурания с кисело зеле по казанлъшки. Само че там не я наричат така, а и казват кале. Кратко и ясно. Технологията обаче е уникална на това ястие и не съм прав като казвам, че това е бурания, защото се готви по различен начин. Съвсем различен от класическата бурания. Всъщност говорили сме за бурании, че има много видове. С боб, с ориз, с печен пипер, с мляко и така нататък. Вижте сега как започваме с кисело зеле. Ще ви трябва само ориз, пипер, джоджен, водичка, котон, тенджера и настроение за готвене, което се надявам, че имате. Започнах с нарязването на една средно голяма кисела зелка. Не е нужно да го наситняваме, достатъчно просто да е на ядливи парчета. Ако зелето е много кисело, тогава се изплаква с водичка. Вижте сега какво се прави. Слагате зелето в тенджера. След това трябва да изсипете ориз. Рецептата, между другото, е от учебника на Девическото кулинарно училище в Казанлък. Ако не се лъжа, 37 или 33 година издаден, там някъде е било. Уникална книга. Изравнявате зелето, защото тънкостта тук е да го покриете с ориз. И не бъркате. Това ядене се разбърква на финала. Ще разберете защо. Старая се да го разпределя равномерно върху повърхността на зелето. И сега, наливате вода, която не трябва да покрива ориза. Т.е. да е малко под нивото на зелето. Това е много важно. Наистина става невероятна магия. Оризът е съвсем различен на вкус, пък и на вид. И сега вече загрявам котлона. Слагам студена вода, не знам дали го казах, по-скоро не съм. И под капак. Чакаме да ври 15 минути на умерен огън. Щом заври, намалявате на средната степен и чакате. Любопитното в тази рецепта, в приготвянето на това ястие, е, че към края, когато водата почти се изпари, се наситнява кромитлук и се кавардисва, запържва, да говорим по-чисто. 3-4 минути да даде силен аромат. Тогава се поръсва с пипер и подправя с джоджен. И сега слагаме лука да се запържи. Преди това обаче, вижте сега какво се случва в тенджерата с бъдещото кале. Емблематично казанлъшко, старо ядене. Вкусно и различно. Водата завря. Сега вече намалявам огъня. В случая аз имам 9 степени, на четвърта го оставям. Това, което важи за всички видове ястия с ориз. Бавното им готвене. Това е много важно. Но не бъркате. Пак казвам. Наистина е важно. И за вкуса, и за вида на ястието. Една пълна супена лъжица червен пипер трябва да поръся върху запържения лук и веднага заливам с една кафена чашка вода. Една кафена чашка ориза, толкова е водата, с която ще успокоим пърженето. На бавен огън разбърквате и веднага сипвате водата. Не. Исках да разбъркам. Казах не. Но може да видите, че водата вече е почти изпарена. Сега е момента да сипя запръшката тук. И отново не бъркам. Между 10 и 15 минути продължава задушаването на ниска температура и отново под капак. Капак е важен. Защо? Знаете, едно от агрегатните състояния на водата е парата. Съответно, тази пара, като се дига, образува капчици по капака. Тези капчици обливат ориза и го досготвят. Това е цялата философия. И след 10 минути слагаме джоджен, тъй като е сушена подправка. За него трябва не повече от няколко минутки, за да даде миризмата на яденето.
Дойде време да сложа и джоджена. Преди това обаче, още няколко важни детайла. Ясието е по-скоро сухо, отколкото да е с вид на яхния. Оризът все още е суров. Не е сварен напълно. Както казват италианците, al dente, т.е. леко хрупка. Това е нормално. Това се случва на 10 за 15 минута. Тогава поръсвам с джоджени. И сега вече изключваме котлона. Обърквам всичко внимателно, захупвам тенджерата и оставяме няколко минути. Най-добре 5. Тази остатъчната пара да бъде поета от ориза и той да достигне перфектния си вид, вкус и консистенция. То виждате, няма никаква течност, така че изключих котлона, слагам капака, махам от котлона и след 5 минути топъл хляб, питка, погача и настроение за хапване. Прекрасно българско старо ястие. Уникална рецепта и технология. Цял ден не съм ял, защото много обичам това ядене и сега искам да си го хапна. Вечен вкус. Това е ястието. Кисело зеле, сладък пипер, сладък лук, бавно готвене и внимание и добро отношение към храната. С тези правила със сигурност ще успеете. Желая ви го от сърце. Много хубави мигове и добро настроение в кухнята. Само с добро настроение и усмивка можете да постигнете чудеса. Ако сте тъжни или кисели, не гответе. Чао, приятели!